изпълнена! А сега е време за финалният бис! Аплодисменти! Пляскайте! Поздрав за Ани! Куинси! Джун! Лио! Ракета! Аплодисменти за пръстена! И за картината! Дървото на живота от Густав Климт! А сега дългоочакваният момент! Силни аплодисменти за специалната музика, която слушахме! Девета симфония от Антонин Дворжак! Браво, Дворжак! Днес помогнахте много! Поздравете се и вие! Хайде! Ръкопляскайте! Браво! Аплодисменти! Браво! До следващата мисия!